Ja, geht klar. Много мирно си даде. Така чака да им прави снимки. Ние тук ще седиш, то се движи. То се движи. Ето го шоу. Това е шоу. Това не е шоу. Това е шоу. Ето тук отдолу са гмурки. Ето тук снега, дето вали. Дай главата. Пъхни се главата. Има ли ма? Да. Вот ты записываешь.